Здравейте хора, в днескашното видео на моят канал. Днес ще играем в Lord Garden. Да, ще ви покажа какви са моите промени в градината. Да, и не така. И ще ви покажа какви мутации имам на петовете от евента. Да. Сега хора, първо ще ви покажа моите петове, каква мутация им взех от евента, защото от новия апдейт имаше ето тук, където на тази мишка трябва да й дадете някоя рецептичка. Да, но за тази работа ще ви трябва ароматика растения. И сега точно днес това ще направим. Ще се опитаме да крафнем една рецептичка. Така. Между другото хора, аз не бях на апдейта и един мой приятел ми даде робот, да, който сега ще ви кажа как се нарича. Нарича се Junkbot, да, който сега ще ви кажа да правим. На всеки 14 минути и 25 секунди 14% шанс, за да ви направи някакъв плод или зеленчук в ОИЛ. Да, ОИЛ. Да. Значи хора, искам да ви покажа няколко промени в градината ми. Да. Имам тук от новата рецепта. Да, явно. Да, то вие знаете от миналото. Да. Имам ново растение от евента, защото имаше. Сега ще ви покажа. Екзотика кулинариан чест. Да. И най-редкото, и двете най-редки неща, които могат да ви западнат, кралското растение, му забравих името. Да, пък това се нарича лобстер, нещо се, да. Това хора също го взех от евента, но това също го взех като дадох на тази мишка. Между другото хора, миналия път имаше Grandmaster Sprinkler и аз го взех и го сложих на моите мелани и те сега ми станаха големи. Фейворът на